Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. 29-ти наближава, а аз вече губя търпение. За всички, които не знаят, тогава е премиерата на книгата ми в Mall Paradise от 10 сутринта на вторият етаж на терасата. Като освен книгата, там ще има и други лимитирани неща, които сме подготвили. Ще има и награди, але като цяло ще бъде доста готино. Искам всеки, който ще присъства на събитието, да напише долу коментарите, аз ще дойда. А сега да видим какво ще открием днес. Аз се уча да спра да пия алкохол. Но учебният процес е много труден. Виждам! Учих се да живея с жена си, защото тя ме напусна. Вече се отучих да ям. Няма пари. Или? Да ползвам ток. Останало е бездомен. И сега единственото нещо, което трябва да се науча е да се откажа да пия алкохол. А така! Ей, аз вече не пия. Дали бе? А? А? Какво е това? Пълна бутилка. Празна чаша. Това трябва да се оправи. А, а тъй! Ето, бутилката намаля. Но чашата е пълна. И сега какво прави? Значи, тя трябва да се изпразни. А! Нещо, учебният процес не върви като хората. Аз ще унищожа алкохола. Той е вреден за вашето здраве. Да, така. Боже господи. Добре, че това е вода. Или че ако беше наистина алкохол... Не знам какво щеше да му се случи след толкова бързо пиене. А така. Аз се учи. Унищожи алкохола за ваше здраве. Избухна водопровод във Варна. Мама мия, какво става тука, бе? От това водопровод или река направо е избила отдолу. Въй, въй. Карат ма да си покажа краката на стрим или ще ма кикнат. Айде! Лека! Каква там игра, бе, човек? Ими, излиза отгоре, че пика играй CS! Какво се случва? Не играй CS! Изглежда една нормална люлинска кола. Джантът е лимитирана серия от E6. Легендата гласи за всяка лепенка по 10 коня отгоре. Вътре легло, защото не знаеш кога ще те изгонят от вас. Много ясно, че е на газ маш и оцет. Врътнеш ключа и от Opel на 30 години става новия GLS. Чао, как изглежда? Лед светлините всичко, брат ми. Ау, ей го това от друга гледна точка. Ниагарския водопад. То е било мазало, бе. Е, няма що. Парк асистент. Идеално паркиране бих казал. Софи показва, че не пе на плейбек. И как го показва? А, някой се усъмнява, така ли? Как те радва са! Е, не, гласа е брутален! Няма спор! Дърпа с тачките като птиче червея! Как върви живота? Ако посълбите... Айде, мазето! Ужас! Ей, така върви! Кво е това? Кашкавалче? Ще го мушка в CD-то? Пич, това няма свърши добре! Але, захапа го! Айде на сервис! Това сега не знам дали ще мога да се извади. Чейк! И то даже не е в неговата кола на приятелката му. Алло, бос? Алло, бос, I have a problem. Е, майка. Срязал всички кабели без диска той. Алло, бос? Имам рядкото заболяване, в което организма ми не произвежда шоколадови бомбони. Аха! Затова трябва да си ги набавям. Хубаво заболяване. Имам рядкото... Значи аз съм дала сума ти пари за дрехи, но той гола снимка ми иска, човек. Значи аз съм дала... Е, това не го очаквах. С хаштаг на хауници.
Освен като предпазна мярка докато шофирате, коланите могат да бъдат използвани и по друг начин. Ако колата ви се щупи на пътя, пуснете аварийки, издърпете колан до края и го оставете да ви си нещо друго. Страна, като го защипете с колата. Поставете го през рамо и започнете да теглите автомобила, като помагате с дясната ръка. Си носиш колата на рамо. И не може да излезете навън, използвайте на крайника на колана, като ударите началото на прозореца, за да го щупи. Ако не е някаква катастрофа, не мисля, че някой би тръгнал да си чупи прозореца обаче. Какво прави тая бабка? Е, това е добро. Ай, даже и салто направи. Адага, самолета идва. Бягайте. Как ги пранква този пич? Изкарва и макълите. Какво ще направи сега? Падни, падни, айде. Ето го бе, падна. Ще направи ли салто сега? О, не! Почва да танцува. И си продължава. Е, това е. Човека! Секна му яденето. Скрита колонка пранк. Айде духовете! Леле, боже! Това наистина, ако и на мен така ми се случи и съм сам... Абе, ще се паникьосам! Я да видя това какво е. Е, това беше наистина стряскащо. Ако някой приятел гледа този клип, не ми го правете това, моля ви се. Пич, моля питам защо си с обувки в леглото. Браво. Зад него. Тая реакция нещо не ме изкефи. Але! Да. Христос възкрес. Ай! Риб глава! Е, стой! Искаш ли се, приятели? Спри! Спри да пикаш! Виж ли го! По краката! Ай! Сладур! Е, стой! Интересно ми е да видя какви са и коментарите. Колко си напушен от 1 до 420, ясно. Аз гонейки любовта на живота ми. Аз като си тъся, приятели. Майка влиза в една стая и гледа... Бащата и сина гледат нещо на компютъра, много екзалтирали. И жената се обръща и пита, какво гледате? Бащата се обръща и казва, порно. Как може да гледате порно? Там само насилват жените, държат се грубо с тях. Детето се обърна и казва, спокойно, мамо, в това порно няма жени. Майка влиза в една... Беше ми приятно. Чао. What the fuck, брат? Това бих го направил като пранк на жена ми в бъдеще. Поемаме тука, някакъв си седи. Опа! Рекс идва! Това е станало... преди 11 дни. Да! И Рекс избяга. Той се оплаши, бай, видя го, че е грозен. Отивам да направя този TikTok с хера. Ила, ила. Значи, туй жените са най-големите прахотсници. И сега се прибираме от аптеката. Ловчето искаше да си купи две неща. И отива ми обаче, ама ще трябва ти да платиш, че нямам толкова пари така... в себе си. 70 лева. За? За измиваш гел за лице. Е. И за слънцезащита. Е, брат, само да ти кажа гела, с който си мия лицето, аз струва 50 лева. И следващото нещо, с което се мажа, струва още 30 и някого. Така че 80 лева и при мене заминават. Тъй че не се оплаквай! За какво ти измиваш гел за лице, бе, човек? Не мога ли като нормалните хора да си миш лицето с душ гел? С душ гел, моля? Или сапун? Ха? Само аз и никога не съм си мил така лицето. What? Не, не мога. Ми не може много ясно. Ами слънце, защото за какво ти е след като от една седмица вали в Русе? Нали ще пекни?
Еми, ще пекне все някога, да. Добре. Нищо за тебе, всичко душка. А, да, да. Ти си добре, за мен той е най-важното. Мен кучета ме е. Ела, бе, и той ще мие със сапуна. Право ми направи с тебе развода, отивай при всичките други жени, гледай си коя искаш. Аха. Аз отивам при всички мъже да пукнеш и готово. Оставам те, не те искам и готово, оди там. А, така е, готово. С... Когато тя ти се разсърди, че си хареса снимка на твоя приятелка, а тъй... Цитомира, кой е? Вижте, че бе го хванала за ръката и той ми вика приятелката ми да го пусне. Ясно! Кристиан, приятелка, ти ревнува ли? Много, шеф. Верно ли? Да. Всички дами на 1 метър разстояние от Кристиан, да не оплескаме положението. Не направиш ли един фокус? Сега ме хващаш подготвен, затова ще си представим, че носи едни карти. Става, okay, да. Добре, вземи ли с тази свободната ръка, която ти е, и така ги размеси. Размеси ги. Много добре ще се справя за човек с една ръка. Чудесно, виж сега. Правя тук нови трилци, виждаш ли? Ще извади ли наистина карта? Виждат ли трилците, нали? Или нещо друго? Искам да изтеглиш една карта. Изтегляш една карта, виж и я запомни. Запомни ли? Да. Сега ще се обърна с гръб. Завърташ карта обратно на другите карти и я пъхаш пак тестето, окей? Okay? Готови ли си? Да. Запомни ли? Да. Давай, когато си готова, само ми кажи. Обърна я наобратно. Да. Чудесно. Ще стане ли нещо изобщо? Да. Супер. Тук размесвам картите. Вземи ги в една кутийка. Да. Чудесно, слаж ги в кутийката. Ако това е въображаемата кутийка, ето това е реалната проекция на тази кутийка. Хващаш сега картите. Коя карта ага. е тестето? Дама пика. Дама пика видя. Да. Със сигурност. Да. Окей. Гледай сега. Внимателно, съвсем бавничко отварям. В цялата кутийка и в цялото тесте има една единствена карта, която е обърната обратно на всички останали. Искам ти да я изтеглиш и да я покажеш на хората коя е. Да, бе! Да, бе! Фига, бе! Сега хората си помислят, че всичко е нагласено, нали? Ще ми направиш ли един фокус? Ай, това беше добро наистина. Не го очаквах. След 50 метра бягане по физическо. Ай! Той къде ги задържаха? Чеченеца нещо е пребледнял, ми се струва. Еми, като много знаете, тъй сами се пада. Явиш тия дънки правят ли ма дебело? Много! Да, малко. Не, изглеждаш перфектно, закъснявам за работа. Закъснявам за работа, ще кажа, нали? Не, тия дънки ще седят страхотно. А, отговорце. Браво, бе! Премина през въпроса успешно, браво. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте, разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!